Няма батко, може да хърпиш към мене да се дина. И са гледаш от сега. Сега е широко... Шкъв педерас. Какво дърг към тебе, бе? Към всички трябва. Или това е насочено сега към вас, ама не. Някакъв глупост. Тя е широко обективно. Сега не ти пречи да сочи на сам. Тя си красив. Горе, на носа. Аре! Аре, момци! Напред! Всички напред! Раз! Штрога! Раз! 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 Стоп! Сега дори да минаваме покрай кони, нали знаете? Не спираме да гребеме. Ако не може да се гребеме след този път, следващия. Раз! Ай напред! Стоп! Така да видим сега къде са най-яките вълни. Най-големи. Ай напред всички! Дай го, батко! Добре! Напред всички! Напред всички! Напред всички! Раз! Взимаш го резервно напред! Раз! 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 Раз напред! Раз напред ще вземе! Раз! Стоп! Назад всички! Назад всички! Раз! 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 Очи ми към Раз! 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 Греби ли да? Давай, стоп! Него напред, не назад! Раз! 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 Стоп! Ще го там на резервно. Я да чувам. Браво, видях ли какво става просто? Добре. Контра, бе. Контра. Така контра спустиш назад. Айде напред всички. И. Раз. Стоп. Айде напред всички. И. Раз. Раз. Стоп. Айде напред всички. Най-мощно напред. Раз. Дай, батко! Раз напред. Раз напред. Стоп. Едва се чита. Дай назад всички. Раз. Назад. Раз. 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 Yes, бе! Много яко се получи. Назад. Раз. Стоп. Тук ме е Аз към... викам, чакай. Няма да коригирам опит, не мога да имам повече засилка. Нещо му е дали главата и те видя. С двата крака във въздуха. Значи така контра. Поправят средата на лодка. Резма. Къде е средата? Аз само да Някъде ще ръцете в пръста, аз не вършим. Няма да им казвам, те са само на команда. Аре напред всички! Браво, бе, брат! Прости си какво става в носа. Да, за малко бях чува хора. Аз те хванах, аз знам. Знам какво ще стане. Дай напред, нямаме стоп. Беше за секунда работа да падна. Добре. Стоп! Сега ще ви кажа още една тайна. Не е тайна, още един рафтърски трик. Значи имаме наклони. Когато ви кажем наклон наляво, всичките тежестта си изнасяме наляво, вие навънка, ние отнасяме от това борд. Наляво? Наклон надясно, обратно. Това се използва най-вече, когато има няколко течения. Това ще е двата крака, че получавам каска. Когато влизаме от едно в друго течение. Какъв крак, брат, бе, Бъде част от малко май. Няма. И некъде леко го. Може. Вече ще заключи другия крак. Заключвай, че...
Заключай е този. Да, се Защото съм изпълнят двата крака, но това не падна. Иначе е така бях на... Айде, готови! Напред всички! Раз! Раз! Стоп! Напред всички! Стоп! Айде напред всички! Айде напред всички! Раз. Айде назад всички! Стоп! Нали са? Знаете ли попава в обратното ми свърто от въздишно? Това е BMW бати, само с автокорекции. С системи за сигурност. Да. Това дали го хванах? Айде напред! Uno! Dos! Раз! Стоп! Камерата спираме са. Чакай, бачка. Ага си починете от нас.